Ало, киче, чакай, че влезе клиент, ще се обада после, ма. Айде! Здравей ти, Коша, иска ти. Ма, Коша, ма това ти ли си, бе? Ле-ле-ле-ле-о. Ма не мога да те позная, бе, ма ти си голям вече. Мале, наванчето, ма наванчето, виж го как пораснал, бе. Отей такава въшката, знам. Идваше тука при мен всеки ден да ми искаш ледени сокчета на версия. Е, ма как е майка ти, бе? А баща ти, гледа, удрял си му кожата, бе. Пу-пу. Е, Кожа, искаш цигари за майка ти, аз знам какви иска тя. Дай една кутия Мерилин, бе, Петко. Ам ти кой клас стана, бе? Шести. Ти моите деца няма как да ги знаеш. Те големи. Не си играл с тях. Не. Те са в чужбина, да. И ми там работят, тук аз се оправям с магазинчето за мичка, да. С какво да те почерпа, бе? Майна кутия бомбони да занесеш на майка ти, тя много ги обича, да. Айди, чао, поздрави от вас, поздрави. Мамале. Ма на ванчето, ма, на кутия, Иван.